Нашите 3D самозалепващи тапети са идеално решение за бързо, лесно и бюджетно преобразяване на стените и таваните във всяко помещение. Налични са в размери 77 на 70 см и 70 на 70 см с дебелина 2,5 мм и 5 мм. Съчетават стил и функционалност. Ето какви са и предимствата. Те са самозалепващи, което прави поставянето им бързо и лесно, без нужда от лепила или допълнителни разтвори. Лепилото е силно и при подходяща основа ефектът ще бъде дълготраен. Тапетите са водоустойчиви и лесни за почистване. Дори могат да се мият, което ги прави подходящи за всяко помещение. Осигуряват топло и шумоизолация, което подобрява акустиката и енергийната ефективност на дома. Безопасни, екологични и нетоксични, те са подходящи за всяка стая. От дома до офиса или търговските обекти. Дълготрайни и устойчиви на външни влияния, те ще ви служат с години. Монтажът е максимално опростен. Просто почистете стената, отлепете защитната лента и залепете. За перфектен резултат притиснете добре, за да изкарате въздуха и да осигурите пълно прилепване. Могат лесно да се изрежат с ножица, за да паснат на всяка повърхност, без да има нужда от майстори. Изработени са от мека 3D пяна, която осигурява защита от наранявания, изолация през зимата, а също така придава модерен, уютен вид. Напълно безопасни са и могат да се използват в детски стаи, както и във всички други помещения. Нашите самозалепващи тапети придават луксозен и завършен вид. Предлагат стил, уют и функционалност. Те са перфектното решение за преобразяване на всеки интериор. Красив резултат, без усилия и с минимални средства.